Здравейте хора, аз съм Тео. Аз съм Иво. И почваме нов канал, наречен Тив Гейминг България. Да, в този канал ще качваме клипове на различни игри, както на Майнкрафт, започваме поредици и такива. Пак ще снимаме в нашите канали. Да, Тео ще ви обясни по-подробно. До няколко дена очаквайте първия клип и, както знаете, чанъл без аватар и банер не е чанъл, което означава, че до няколко дена очаквайте и аватара, и чанъла, и подредбата, и абсолютно всичко, което ви трябва. Обещаваме да ви качваме клипове в High Definition качество, 720 пиксела, и за повече информация пишете в коментарите и ще се опитаме да ви отговорим. Имаш ли да казваш нещо, Иво? Ами, освен да кажа, че да се абонирате за нас, нямам какво друго да кажа. Да, абонирайте се, това е нашия първи клип. Ни следете, значи има много неща. И да, благодаря ви и очаквайте втори клип с банер и аватар. И бай! Бай-бай!